Tukaj se izvali fora, da znaš. Kvire, brat. Преди да се пуснем в приключението, обаче трябва да раздадем наградата. Именно това е купчето на Ten Min BBQ. Е това купче. Сега ще раздадем наградата. След това ще ви кажа как може да си спечелите и вие, ако не спечелите в момента. Сега цъкаме тука. Старт. Джуркат са имената. Джур, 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 джур. Хоп, уинър. Слави. Да, ето написал е тайния код. Ten Min BBQ. Слави Георгиев. Пиши ми, Слави, за да спечелиш твоето купче, т.е. да ти го изпратя. Ако вие искате да спечелите купче, давам ви шанс да спечелите още едно купче, плюс воблер, т.е. победителя от следващата игра ще спечели купче и воблер. Как може да спечелите воблер от моята кутия? Отивате се на страницата на Ten Min BBQ, харесвате страницата, след което пишете в коментарите отдолу под видеото колко купчета сме запалили в наши клипове. Т.е. връщате се назад, ако не сте гледали всички клипове, казвате колко такива купчета сме изгорили и сме си правили барбекю с тях и може да спечелите примамка на стойност между 20 и 40 лева и купче. Така че успех на всички, хайде сега се пуснем в приключението в... Здравейте, тичери, сега отиваме за пастърви на трайно място. Чай, че ти гледам тук. Стреснаги, кандидат. Да. Тия не беха от тичерите, да знаеш. Сега отиваме пак по някакви тайнствени канали, ме мъкне Марто да търсиме пастърви. Дали ще успеем да хванем и да намерим, ще видим някакви циментени корита, които държали едри риби, пък какво ще се случи, сега ще първо ще разберем. Виждате на какъв малък канал се намираме, надяваме се тук да хванем някоя огромна риба. Ето го, каналът е буквално широк 1 метър, пак мястото е, ще кажеш, че няма никакви риби. Сега ще проверим тук, надяваме се поне нещо да хванеме, дошли сме за пастърви евентуално в тази бързата вода, да ще проверим на това брутално място дали изобщо има живот. Ако за първи път попадате на канала, абонирайте се, ако се кефите на такива места, които не очаквате да има и жаби, ударете по един лайк. И не забравяйте да натиснете камбаната. Хайде да се пуснем в това приключение за пастърви. На пап! За сега нямаме никакъв успех на канала, няма никакъв признак на живот. Даже не виждаме и рибка. Търсим ги на по-дълбоко газещи воблери с надеждата, че нещо тук долу, както виждате, канала е дълбок и течението е зверско. И е дълбок около метър, да слезне по-надолу в канала. Самата примамка, но за сега риби няма. Надяваме се по-натам да имаме поне някакъв успех и да видим някаква риба, каквато и ще да е. Нито почукване, нищо. Тук какво да им метна, фиище ли, бе, брат? Една голяма се откува. Умряла мина, а мисля, че ми удари една. Ау, верно, аванса ни е бетон, момче. Мисля, че имах един удар, обаче не мога да съм напълно сигурен. Може да е било и закачка в силното течение. Обаче мисля, че ми удари леко. Да се надяваме да е било удар и идването ни на този канал да не е напразно, да може да ви покажем поне една хубава риба. Може да има някоя топалка, къде се храни с умрели 200 грамови пастърви. Тебе, къде си ти удряли? Значи да не падам духо. Да сме лъли пак размера, бе. Попалил майка, да не спокрай. Поне да ловиме, ако има нещо, да удариме и дребно. Че ако залагаме само на големо, може да не го дочакам. Те ще лежат най-долу, врата. Но въпросът е, че с тоя ги стигам. Е, сега ще видиш откъде ще мине, ще мине от тук. Те някой път, верно, че са гигапедераски, искат да им минеш до... Аз съм ги гледал тия на това, на шит. Въгълите, нали? И аз това си мислих. Защото те седат... Спрените път, така ги убих. Защото те седат въглите. Да, бе. Сметам по срата кура, закарам ли въгъла, веднага не кури, бе. А. Да. Имахме първия брутален удар. Първо видях една риба, сега с цопването мезе. Да видим обаче, закачих много грубо.
Ето и сега тук така закачих, че обаче стопването ме взе риба. Много, много изненадващо. Сега ще пробвам да повторя. Обаче тая е на бол. Да, пак се закачи. Много труден терен, обаче поне видяхме, че има риби пичове, което е мега яко. Вау, бум-бум. Като изколи. Яре, това чакам бе, брат. А ти видяли как я, как я, е така я такова? Да. Пусках я, чуя. Майко мило. Майко мило, тая беше огромна, ма не я фанах на камерата. Това беше огромна риба, бе, човек. Ма аз нямаше как да я засека, защото пусках, братле. Е, така пусках. Аз си видях как я взе. Ти я видях как я взе ли, бе? Видях как взе блестата и скочи нагоре. Аз видях как скочи нагоре, ама беше просто брутал. А тя не се е обола. Вижте? Да. Но беше огромна риба, човек. 2 плюс, брат, със сигурност. Двойка беше над... Хора, тук още ме изпуща някаква риба над 2 кг, скочи, обаче изобщо не можахме да я заснеем нито на камера, нито да я задържа, защото пусках блесната на пръст, така че да може да я пусна по-надалече под дървото и се изпуща някаква жестока топалка. Надявам се поне една да хванеме, защото вече 3 изтървах. Може би трябва да дам на Марто да хване една риба. Най-вероятно. Защото ако зависи от мене, няма да. Човек. 20 метра. Още трепера от оная голямата буца, къде я изтървахме. Сега ще пробваме тук из воблер. Първо ще пробваме пак с блесната. Много е тънък момента тук. И минаваме на поправителен след това от начало. Буквално виждате в какво се лови тук. Така ви как гледаш дали се лови. Майко мило, братле, тук са тръни. Не бе, брато, не бе бута. Снимай. Тук е в реката. Гледай, не се хузнаме, да не паднаме вътре в канал. Тъмнева, еди как. Оп! От там да скочим ли? Да. До там, до там. Аз последния път ще я си изкълча крака. А тук, падането ще е лошо. Тук падането ще е лошо и ще е съпроводено с повличен. Стигнахме до райско място, хора. Обаче, е тук вече никой никога не е стъпвал. Е тук има някой... Ооо, какъв ви е, брат! А? Тук е кончето, на което дърва държа наш кой става. Аз е там, е там, не бе, от среща няма как да скочиш. Поне аз не мога. Мале, е една умралата въща е полу. Да, да. Е, от тук трябва да излезна на това, на цимент. Я дръжи ми поедеш въдицата. Е? Чакай, че тия колони са сухи, брато. О, тука е рай. Тука излизаме, брато. А тука са идвали хора, да знаеш. Да. Да, бе, бодлива тел. Тук тел. Тел е на такова. Гледай там какво е, брат. Тук е брутално място. Виде ли? Виде ли? Видех и умрела. Да. Какви тайни коридори от лияни само. Гледайте какво ста. Лудница. Гледайте сега как се пада. То още е, че ако падна, ще падна с въдицата и ще... ще е брутално пребиване. Ей ги бе, човек. Умре ли? Виж къде пътуват. Мисля, че трябва метнеш. Тук е брутално вирче, а? Да. Опа!
Това го фанах на камерата, врато. Оха! А, бебето бате преди големата. Не, ти фоч, не. Американче, чуй. Бейби американос. Бейби американос. А отзад е тръгнал още една първата по-голяма. Първата риба за деня. Първата хваната. Първата хваната, иначе изпуснахме една огромна. Дай тук да видим. Ето, пускам го бебчета. Аре, ти си. Давай. Лови и ти си. Свали отдолу, ще излезе някоя тупаница. Аз ги виждам, ате къде седат. Аз ги виждам. Ох, как се движат едни големи попалки. Тръгна. Да. Я слой лонкаст. Помежду руци във въздуха. А? Във въздуха си. Да. И как агресивно се набия, а гледай там какъв вир има. Ева ти райската джунгла е тук. Снася ядене нон-стоп. И е тука са, оп, е там се пресна една. Ма не мога разбера какво си. Хора, попаднахме на райско място. Аз е тука ударих една. Една се откачи по-нагоре. Тук ни тая буквално ми се откачи в краката. Беше нещо невероятно, но е... напънах я прекалено много и е тука се откачи. Уж съм мислих, че съм снимал, обаче май не съм снимал. Би трябвало поне удара да го имаме записан, силно се надявам. А не как изпускам рибата. Марто, не снимаш отстрани и я нямаме. Обаче тук е зверско, мега яко. Ще замине целият ден. Уникално място. Вижте какво е. Рай. О, виждам, има една акула. Е, тръгна. Те са неколко са. Много ми е дебел фурокарбона и тая е направо. Дай ми единицата. Чаш яко. О, ей. Да, беше добра. Като малко ми кажа, прочо 10. Пусни. Пускам го, ама да си ми дал най-леката глава. Снимали? Да, още го снимам. Язе. Тая е улепил. Ауин, хванахме я най-накрая. Чакай, аз ще я дигна. Я дигнеш? Да, но може да се откачи. И поредната откачена. Майко, какво си мога да откачи? Не за малко. Откачи за малко. Поредната откачена. Да, ако се откачи вече, ще е. Ще е една. Да, хапане. Завърчихме с риба. Не забравяйте да се абонирате и пишете отдолу в коментарите, искате ли да дойдем пак тук. Хайде да връщаме рибката. А та виде ли бе, човек, под носа и го вкарахме и чак тогава го взе. Да, много мъчни. Тук е някакви булабаби, човек. А орех ли е, какво е? Абе, как се минава през тази тел? А?
защото вижте да е скоро. За кое? От пътане, гриси. Кутията с 13-ка застана много дата.